Здравейте, дами! Какъв прекрасен слънчев ден посред зима! Чак ми се прииска да направя един мач отвън на кортовете. Причината да съм тук е една прекрасна новина. Още от тази събота на турнира на Smile Women's Tennis наши партньори стават Luxury Racket Club, които ще зарадват някои от нашите участнички с техните тематични тенис бижута. Надявам се, не сте забравили, че тази година е нашата година, годината на змията. Естествено, аз съм се подготвила с тематични плакети за трето и четвърто място, за които ще трябва да премерите сила в събота. А именно тези прекрасни змии царици. Ако страстите прекалено много се разгорещат на корта, носете и по-леко облекло, тъй като кортовете ще бъдат отоплявани още от сутринта. Очаквам ви с много настроение, вино и чай пред камината. Хубав ден на всички вас и до нови срещи!